Днеска отивам да си правя гражданската на Субарото. Имам да си правя гражданската на Субарото, бойс. Ето. Направил съм си гражданска. Винаги си правя гражданската в Буинс. Винаги си правя гражданската в Буинс. Имам приятелчета, които работят там, дават ми най-ниска цена, дал бог примерно, и ми дават някаква по-висока цена за Буинс. И аз казвам на лелката в SDI, искам на Буинс да ми бъде гражданската. И тя ми казва, окей, проверява документите и вижда, че в Буинс имам наценка от 2500 лева. За гражданската в Буинс. 2750 лева за гражданска в Буинс. Мене ми стана много тъпо, защото на Буинс съм им клиент от 10 години. И за първа година ми се случва някой да ме удари. Е там дето ви разправих чичото смерт СС-а, който ме удари. За първа година ми се случва някой да ме удари с колата, да отида да им дам двустранен протокол. И те ми слагат наценка. В Далбок ми беше лайк 250 лева. В Булинс ми беше примерно 280 с 2500 лева наценка. Що? Защото съм им занесъл един двустранен. До година пак ще си я направя на тях, ама. Как 2500 лева наценка? Това, че съм им занесъл двустранен. Аз... Наистина не мога да си представя някаква друга причина, поради която биха ми сложили такава наценка. Освен това, то е двустранен. Чом така са преценили така да бъде?